тласък за вашето тяло, широта на вашия ум, намаляване на стреса, укрепване на вашия имунитет. Силия 8. Супер адаптогенна комбинация, съчетание на древната тибетска, руска и китайска медицини, включваща родиола, подкрепяща метаболизма на клетъчно ниво, гано, балансираща ПХ на клетъчно ниво. Бакопа намалява тревожността, подобрява паметта, осигурява психическа защита. Кордицепс повишава енергията и анаеробния капацитет на организма. Чага, царят на лекарствените гъби, поддържа във форма имунните функции. Природна енергия с вода включва натурални енергийни съставки, като зърна от зелено кафе. Гуарана подобрява паметта, повишава настроението. Йерба мате е енергиен източник на нежност, чистота и спокойствие. Цялата храна, полезно съчетание от хранителни вещества, осигурява 50% от дневните ви нужди на витамини от А до К без захар, модерна екстрактна технология. Всяка капсула в упаковката съдържа мощни екстракти за обогатяване на вашата храна, опаковани по подходящ начин. Вземете своя пакет днес, открийте силата, откъснете се от неизвестността с Биепик.